купуването и продаването на гласове е престъпление. Формите на Тодор Александров. Благодаря ви, са живи и здрави. Уважаеми съграждани, уважаеми български патриоти, за мен днес е двоен празник. Първо, защото на тази дата преди 123 години е създадена организацията ВМРО, която аз имам честта да оглавя. Една организация, която от първия ден на своето съществуване до ден днешен винаги е държала на единството на български народ от Черно море до Охрид и от Дунава до Бялото море. България! Вторият повод, поради който съм щастлив, е, че се намирам отново в родния ми град. Както каза господин Нотев, виждайки залата, казва, е от дома и стените помагат. Така е, благодаря ви. Благодаря ви за отношението. Аз се гордея, че съм русенец. Въпреки, че един от моите опоненти се опитва да го иронизира. Само, че му обещавам, не само ще го биеме в Русе, ще го биеме в родното село на дядо му. Ще го смачкаме. Защото той си мисли, че като е живял известно време в Румъния, Букурещ е по-хубав от Русе. Нищо подобно. Русе е най-европейския, най-красивия град в България, най-интелигентният град в България и го казвам не само защото съм роден тук, а защото това е истината. Уважаеми приятели, в края на юли, по-точно на 28 юли, ние, патриотите, направихме нещо, което до сега не се е срещало в българската история през последния четвърт век. Политически формации, които имаха разправи помежду си, нека да си кажем честно, конкурираха се кой е по-голям и кой е по-велик. Именно НФСБ, Атака и ВМРО си подадохме ръка и издигнахме обща кандидат-президентска двойка в лицето на моя милост и на господин Явор Нотев. Ние направихме този акт, водени само от една мисъл, че нашите лични емоции като лидери на господин Симеонов, мои и на господин Сидоров, нямат абсолютно никакво значение, когато интересите на България са заплашени и когато е необходимо всички честни българи да си подадат ръка. Това беше нашия мотив. Слава на Бога! Към нашата коалиция Обединени патриоти се присъединиха и други патриотични български формации. Като Народен съюз, виждам неговия лидер господин Йончев, искам да го поканя на сцената. Като Организацията за честта на пагона, господин генерал, заповядайте на сцената. Това е организация на българските войни от запаса. Като Партия защита, като младежките сдружения БГ Патриот. Ние показахме на така наречените системни партии. Те се наричат системни. Онзи велик мъдрец Местан говори за системни партии. Той, нали знаете, че научи по-късничко български, но затова пък се опитва сега да се прави на оригинален. Той призова всички системни партии да се обединят пред националистическата опасност. Ние сме тази опасност. Ние сме опасност обаче за онези, които 25 години мачкаха България.
Ние сме опасност за тези етнически партии, които смятаха, че пътя на България за Европа минава през Босфора. Ние сме опасност за всички онези, които продаваха българските национални интереси и се интересуваха само от личната си изгода. Да, опасно сме. А те системните партии 25 години системно ограбваха България, 25 години системно унижаваха българския народ и го докараха до там, че днеска българите вземат най-ниските пенсии в Европа, не Европейския съюз, в Европа, че българите са с най-висок процент на смъртност в Европа, че с най-нисък процент на раждаемост, битова престъпност, цели региони на страната са залети от битова циганска престъпност, корупция по висшите етажи на властта. Ние по всички тези показатели няма от какво да се гордееме. Тези системни партии го направиха. И ние искаме да разбиеме тази система и да покажем, че алтернатива има. Победа! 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 Много българи казват, всичко е загубено. Не, уважаеми приятели, обръщам се не към моите съграждани от Русе, които са горди хора и винаги са се борили за своите права, защото именно в Русе започнаха първите борби и първите бунтове за чистия въздух на нашите деца. Тогава и аз съм бил дете. Не го казвам на русенци, те знаят за какво става дума. Казвам го на всички останали българи. Нищо не е загубено, докато сме живи. Нищо не е загубено, докато вярваме в България. Нищо не е загубено, докато имаме шанс и възможност да си изразяваме мнението. Затова на 6 ноември всички българи, всички родолюбиви българи, трябва да излязат като един, преди това да агитират максимален брой свои приятели, роднини, колеги, съседи, за да покажем, че ние не сме покорната рая, която очакват от нас. Ние не сме народа, който ще си стои вкъщи, а в същото време скупените цигански гласове, вота на етническите партии и корпоративния вот ще ни определят за пореден път кой да ни управлява и кой да бъде президент на България. Това не трябва да го позволяваме. Аз не чувам от моите опоненти, които апропо всички са били подчинени на сегашния министър-председател. Единия, който уж е реформатор, беше изгорен от правителството, беше му министър. Други от кандидатите сега е партийно подчинен на сегашния министър-председател. Третия също беше вице-премьер в неговото правителство до преди 3 месеца. Аз не чувам от всички тези мои опоненти оценка на дейността на сегашния президент. Харесва ли ви това, което правеше сегашния президент тези 5 години? Ето за това ние излизаме обединени и искаме да покажем, че президентската институция не е безмислена, че президентската институция е институция, която може да се бори за правата на хората, на гражданите, може да поставя мъжки въпросите, може да устоява една достойна и равнопоставена външна политика. Президентската институция, която ръководи и армията, и службите за сигурност, може да поставя въпросите пред националната сигурност такива, каквито са. Аз не чувам от моите опоненти нито едно решение на проблемите. Нито едно. Освен, че няма оценка за сегашния президент, тяхно право е, решили са да бъдат деликатни. Добре. Но аз не чувам нито едно решение на проблемите на българския народ. Не чувам решение на проблема с ниските доходи на българите. Аз задавам логичния въпрос. След като правителството е обявило праг на бедност 300 лева, защо пенсиите трябва са 150-160 лева? Прага на бедност, което ти си определил, а държиш една трета от своите граждани да живеят в мизерното положение, да получават 150-160-180 лева пенсия и да не могат да съществуват. Това трябва да приключи. И президентът трябва да постави въпроса ясно и категорично. Това много просто се изчислява. Много просто се изчислява какво би струвало това нещо. 8 милиарда са парите за пенсии. Едно средно 20% увеличение на пенсиите означава 1,6 милиарда. Парите ги има. Нали, всяка година влизат по 2-3 милиарда повече от събрани акцизи на горива, на алкохол, спряна контрабанда и така нататък. По-добре ги дай тези пари на българските граждани, на онези хора, които са работили по 40-45 години и заслужават да живеят нормално на старини, отколкото да ги наливаш в бетони или в асфалти, които след половин година ремонтираш. А когато ги дадеш на своите родители, на хората, които действително заслужават нормален живот на старини,
Те тези пари ще ги върнат в икономиката, защото ще си платят тока, водата, ще си купят храна, ще си купят лекарства. Е, могат да купят и някой подарък на внучето, но това са все пари, които ще се върнат в икономиката, ще стимулират производството, ще създадат нови работни места и хем хората ще бъдат доволни, хем икономиката леко ще дръпне нагоре. Като говорихме за бетони и пътища, трябва да отбележим нещо ясно и категорично. Не може да продължава това разделение между Северна и Южна България. Не е нормално Северна България инвестициите да са 6 пъти по-малко, отколкото в Южна България. Не е нормално в Северна България да няма нормални пътища. Не е нормално. Спомням си 2005 година голямата катастрофа на моста при Белене. От тогава се говори, че този път ще бъде оправен. 4 правителства минаха и още не е оправен. И той продължава да взема кръвния си данък. Не е нормално да няма пътища, по които да се развива икономиката, да върват хора в Северна България. Аз не искам да кажа нищо против Южна България, но това разделение не е справедливо. И точно поради тази причина смъртността в Северна България е по-висока, икономическите инвестиции са много по-малки, емиграцията на млади хора е много по-голяма, нивото на здравеопазване е по-лошо, ние не можем да делиме българите според това откъде обича да пътува премиера. Трябва да ги делиме на такива, които спазват законите и които не спазват законите. И те са равни по права според нашата конституция. Българските правителства са длъжници на всички българи, живеещи на север от Стара планина. Нас не ни интересува дали е български или чуж инвеститора. Нас не интересува да не бъдат тровени нашите деца. И това е въпрос, по който и правителството, но и българския президент могат да вземат ясно и категорично отношение. Децата ни не могат да бъдат тровени, защото някои фирми предпочитат да плащат глоби, отколкото да направят инвестиции и да си почистват вредните газове. И тук българският президент мълчи. Той всъщност по какво ли не е мълчал. Той говореше само по една тема и с тази тема ни развали отношенията с Русия, което беше абсолютно глупава грешка, която ние като президент и вице-президент с господин Нотев няма да повтаряме. Нас ни трябват добри отношения, нормални с всички големи страни, които са фактори в световната политика. Съединените щати, Европейски съюз, Русия, Китай, Индия и така нататък. Ние няма нужда да търсиме врагове. Ние трябва да търсиме приятели, защото сме на входа между християнския и ислямския свят. Турция, като наш съсед, се ислямизира от ден на ден. Османските претенции нарастват. Днеска турският президент отново е ръсил бисери от сорта, че Одрин, Кърджали и Скопия са едно и също. И никой не отговаря. Всички мълчат като да не кажа какво в рейс. Българският президент трябва да олицетворява достоинството на нацията и да има кураж да го защитава. А не да се подмилка и да се навежда, когато види някой европейски бюрократ или западен посланник. Вижте му физиономиите на сегашния президент, когато се вижда с чуженци. Той се разтапя с едно, че видял майка си. Там трябва да се държиш строго и ясно и категорично. Няма да отстъпваме по нито един от въпросите, които касаят българските национални интереси. Така както ставаше до сега. Поискаха ни, за да ни вкарат в НАТО, да си нарежеме ракетите SS-23. И нашите главанаци ги нарязаха. Поискаха ни да затворим първите 4 блока на АЕЦ Козлодуй, които произвеждаха най-евтиния ток в Европа, без да имат основание за това. И нашите управници клекнаха. България трябва да води миролюбива политика. И на 1000 км в източна посока има конфликти между Русия и Украина, на 1000 км в южна посока също има конфликти между цивилизования свят и ислямските фундаменталисти, които воюват в Сирия и в Ирак. България трябва да води политика за да има приятели и гръб, а не да се създава нови врагове. На нас врагове не ни трябват. Трябват ни приятели, които допълнително да гарантират нашата сигурност. И когато говорим за гарантиране на сигурността, основният стълб, върху който трябва да се опрем, е силата и достоинството на българската армия. И президента като върховен главнокомандващ тук има думата. Чули сте ги последните няколко дни, пак се заговори за далавера какви самолети да се купуват. Един е направил, като бил шеф на авиацията, едни правила, за да бъде само едната фирма, сега другите след него променят, за да бъде друга фирма. Ето затова нямаме армия. Защото включително и висшите военни в България се замесиха в политическите игрички. И поради тази причина имаме 2 самолета и половина, 20 000 на войска вместо 25 и въоръжение от средата на 80-те години. Ние, Обединените патриоти, казваме директно и ясно.
и аз ще го отстоявам като бъдещ български президент. Връщане на наборната военна служба. Победа! И за наборната военна служба, и за мерките против битовата циганска престъпност, за промяна в наказателния кодекс и промени, които ще доведат до разрешаване на неизбежната отбрана. Промени, които ще премахнат така наречените малозначителни престъпления и мургавите бандити, няма да могат да се измъкват от закона. Предложения, които касаят извънредни съдилища, говоря за дежурни съдилища, в които арестувате полицая, прокурорът те обвинява и до 24 часа имаш присъда и отиваш да чистиш дигите по Дунава, речните корита или пък ако искаш на магистралите да работиш. Но в това отношение господин Нотев е човека, който, на който аз се опирам, защото той е един от най-блестящите юристи в България. По темата с нелегалната имиграция. Слушам, кандидата на ГЕРБ казва, че ние с господин Нотев, говорейки за нелегалната имиграция, плашиме хората и ги разделяме. Хората всъщност не са разделени. Хората са обединени в едно. Те не искат България да се напълни с нелегални имигранти. Така ли е? Ние не разделяме хората. Ние искаме точно това да предотвратим. Защото ако се случи това, което стана в Западна Европа през последните 30-40 години, Франция, Белгия, Германия, Холандия, Великобритания са пълни с милиони емигранти от арабския свят, Афганистан, от Африка, които хора не се интегрират в техните общества. Не само не се интегрират, те се изолират, капсулират, радикализират се и видяхме кой извършваше атентатите в Лондон, в метрото в Лондон, в нагарата в Мадрид, в Париж, в Брюксел. Хора, раждани в тези западни държави, които обаче нищо не са научили и нищо светско не са попили. Те дори са неблагодарни за това, че са имали възможността да се родят в държави, в които социалните осигуровки, образованието, здравеопазването са на много по-високо ниво, отколкото за нас българите в България. И затова искат да провалят европейския ред с бомби, с убийства и с насилие. Това, което го виждаме в Западна Европа, трябва да сме пълни глупаци, да го позволим да се случи в България след 20 години. И точно поради този проблем ние казваме, вместо българската армия да стои в казармите, тя трябва да е на граница, да помага на гранична полиция за недопускане на нелегална имиграция в България. Включително използвайки силови средства. По българския закон е престъпление нелегалното преминаване на границата. А какво е, когато група от 100, 200 или няколко хиляди души, както беше миналата година на гръцко-македонската граница, нахлуе? Това е нахлуване, което ние имаме абсолютното основание да отблъснем, включително използвайки сила. България не може да бъде разграден двор. Второ, всички онези, които са в България вече и са получили беженски статут, трябва да бъдат настанени в лагери от закрит тип, а не да ходят свободно в Харманли, по София и в други градове, да вършат безобразия, да се бият помежду си и да плашат българските граждани. След като един път са дошли и са получили статут, общежитие от закрит тип, оттам не се излиза, с парите на европейците ще бъдат хранени, няма проблем. Дава им се една година статут на беженец. И на всяка година той се подновява според условията, които са в държавата, от която е дошъл. А какво прави нашето правителство? Дава им постоянен статут на беженци. Една година. Ако след една година войната в Сирия е свършила, всички, които са от Сирия, обратно там, довиждане, беше неприятно. Тези лагери от закрит тип трябва да са извън населените места, близо до турската граница, откъдето са влезли, за да могат по-лесно да бъдат репатрирани, т.е. изпратени по-живо, по-здраво един ден по родните си домове. Ние заявяваме с господин Нотев ясно и категорично. Ние сме против програмата за трайно заселване на беженци, които ще ни бъдат изпратени от Европа в обезнаселените райони на България. Категорично сме против и ще се борим против това. Категорично заявяваме, че аз и господин Нотев няма да подкрепим членството на Турция в Европейския съюз.
И то не заради турското робство. Да, всеки от нас помни турското робство, но не е това причината. Причината е, че Турция води агресивна политика спрямо България и се меси в нашите вътрешни работи. Първо, финансирайки и създавайки турски етнически партии. Второ, плащайки на имамите в България заплатите и по този начин контролира мюсюлманското население. Трето, защото ислямизира циганите. Четвърто, защото се опитва да промива съзнанието на българите мюсюлмани в Родопите, които са етнически българи, изповядващи исляма. Те се опитват да ги турцизират. Това е намеса във вътрешните работи на България. И докато Турция не стане нормална страна, а това не виждам как ще се случи следващите няколко стотин години, тя няма място в Европейския съюз. Европа е обединение на християнски цивилизации. Победа! Уважаеми приятели, ще завърша с това, с което започнах в началото. Ние се обединихме, патриотите, за да покажем на българския народ, че има алтернатива, че има път. И пътя не е както беше досега, вляво, вдясно, червени, сини, бембени, монархисти, републиканци, русофили, американофили. Пътя е българския път, който български път трябва да изградиме ние, българите, разбира се, ползвайки възможностите, които имаме като членове на Европейския съюз, защото тези пари са за българските граждани, те не са за политиците. Ние дадохме пример, очакваме примера, който дадохме на обединение, да се случи и в редиците на целокупният български народ. Победата на българската независимост, просперитет и щастието на нашите деца тук в България, а не в чужбина. Българската политика не се бяха случвали. Строителството на оградата, пращането на армията да охранява българските граници, приемането на решение за признаване на геноцида срещу арменския народ от страна на турската държава, едно решение, което партия Атака в продължение на три поредни парламента се опита да наложи, но нямаше гръбнак, нямаше воля в предишните народни събрания. Най-после е факт. И може би най-важното решение, ограничаване чрез промени в изборния кодекс, възможността турската държава веднъж завинаги да престане да се меси в българската вътрешна политика. Ограничихме секциите в Турция, няма да отстъпим от тази победа. Много труден, много важен, много отговорен и много резултатен път ни предстои от тук нататък на нас, обединените български патриоти. И този път ще бъде победен, защото след 6 ноември на нас ще ни помагат новия български президент-патриот Красимир Каракачанов и вице-президент-патриот Явор Нотев. На 6 ноември победа! Благодаря ви, граждани на Русе. Благодаря ви, българи. Наистина съм впечатлен от начина, по който ни посрещнахте. Ние, разбира се, имаме вече зад гърба си множество срещи. Навсякъде залите са пълни. Но вие направихте така, че да се притесняваме за здравината на конструкцията на тази сграда. Здрав ли е балкона? Благодаря ви за топлото гостоприемство. Аз наистина се пошегувах или по-точно казах истината в тази шега. У дома и стените помагат. Помагат, ако си Красимир Каракачанов, ако си достоен за това. И само за да продължа, и не ми се сърдете. Да, Красимир Каракачанов е русен. Здравейте, съратници, брати и сестри, Русе си е русе! От тук ще започне обратно в българската политика. Е, кой доживяхме този момент? Е, после русенец президент, а?
Айде време! Извинявам се, някакъв грипен вирус се опитва да ме събори, но няма кой да му каже, че това е невъзможно. Цялата държавна машина изправяха срещу мен, не може да ме събори, та грип ли? Грипа ще го преживеем, скъпи приятели. Вируса обаче на българския нихилизъм и национално предателство трябва да бъде изликуван само от президент патриот Красимир Каракачанов. Няма време. Ердоган се заканва да вземе Кърджали. Война може би ще започне заради апетитите на Америка да бъде господар на целия свят. Мигранти, пришълци на хлоп от България. Ние имаме нужда от стабилен човек. Има ли по-стабилен кандидат за президент от Красимир Каракачанов? От неговия помощник Явор Нотев. Най-доброто, което може да излъчи в момента българския народ. И то не е най-доброто, защото е от една или друга партия, защото в момента България се нуждае от такъв президент. В момента България се нуждае от човек, който да знае какво иска. Красимир Каракачанов знае какво иска, доказал го една 20 години. За мен нямаше и грам съмнение, че това трябва да бъде човека, когато си стиснахме мъжки ръцете с Валери Симеонов, с Красимир Каракачанов, тримата и казахме: повече няма да създаваме радост на душманите на българския народ. Повече никакви препирни между патриотите, защото това радва враговете на България. Имаме нужда от единство и го постигнахме. Ние направихме това, което се иска от нас като лидери. Осмислихме грешките, стъпихме върху осмисленото и сега сме по-силни. Сега остава българският избирател. Вие и всички ваши близки, познати, роднини да разберат, че са направили грешка. Тези 1 600 000, които преди 5 години гласуваха за това лице несъстоятелно, което сега взема поста президент. Те трябва да се покаят, да разберат, че са направили грешка и че тези грешки закопават България. Не нас, не тук застаналите на тази сцена. Вас, семействата ви, цяла България. Не може повече да правим грешки. Трябва да посочим човека, който ще бъде президент на своя пост, за да може тази година да имаме президент-патриот, до година кабинет от патриоти. Това е стратегическата цел на Обединени патриоти. Сега вече сме заедно в една здраво стегната десница. Десница, която знае кого търси и кого цели. Десница, която знае как и кого трябва да удари. Трябва да ударим предателите, трябва да ударим чужите мекерета, трябва да ударим турските подлоги, трябва да ударим всички палячовци, които се чудят пред кое посолство сутрин да клекнат, да изкарат някой лев и на кой чужденец да се подмажат. И гърбовете им станаха под прав ъгъл. Пари може да броиш на тях от угодничи на пред чужите господари. Няма време вече за това. Имаме нужда от ново българско възраждане, от нова идея за българската национална кауза, от нова идея за възраждаща се, просперираща, здрава, образована, силна и достойна българска нация. Това сме ние, това сте вие. Уважаеми, устарете за малко. Тази година имаме много годишни, важни. Нашите предци са ни оставили завети с тези събития, направени в песни. Естествено, всичко е от много болк, дълбоко от душата. И аз искам да започна с една песен, която се създава, ражда се веднага след Илинденското въстание. Тази година имаме 113 години. Песента е от един мой дядо, който много обичам. Светла да ме помета. Ще ви разкажа след което какво са правили. Стар бел дедо, овци пасе, горе на пирина, стадото му кротко пасе.
Овчарскава свири, стадото му кротко пасе. Овчарскава свири, песента говори, Депотев Делевски, Декара. Купуването и продаването на гласове е престъпление.